Ето всичко, което ядох в Италия, като човек, който се грижи за здравето си, но и иска да се изкефи максимално на почивката си. Имахме ранен полет, което ни позволи да отидем в това красиво кафене преди цялата навалица. Когато си поръчах този сандвич, въобще не очаквах да дойде нещо с такива огромни размери, но само вижте колко много салами имаше вътре. А на почивка следваме едно универсално правило. Винаги има място за десерт. И си взех този круасан с пълнеж от горски плодове и му давам 5 от 10, а на сандвича 10 от 10. През деня зареждам с още едно кафе. Все пак сме в Италия. Толкова се наядохме с закуската, че нямахме апетит за обяд, а и трябваше да наваксам с протеина си за деня. Затова минахме през Lidl и си взех това протеиново млекце. На вкус е 8 от 10. Звездата на днешния кулинарен обзор беше вечерята с този тартар с майонеза от лешници. На него давам направо 12 от 10. За основно поръчах анолини с моцарела и лешници, а приятелят ми талиатели с рагу от наденица. Отново 10 от 10 и на двете. Завършихме вечерта с по една чаша вино и това е всичко, което хапнах, за да се изкефя максимално на почивката си.